Разобличител от британската компания Cambridge Analytica заяви пред NBC, че засегнатите потребители на Facebook след злоупотребата с лични данни са много повече от 87 милиона. Кристофър Уайли, бивш съосновател на Cambridge Analytica, даде специално интервю за американския канал, което беше излъчено в неделя вечер. Той разкри данни, че цифрата на хора, чието лична информация е изтекла от социалната мрежа, е далеч над първоначално обявените. Бройката от 50 милиона, която избраха да съобщят медиите в началото, беше тази, която те можеха да докажат, заяви Уайли. Според факти, с които разполага информаторът обаче, потребителите са над 90 милиона. В интервюто Уайли добавя, че до данните на Facebook потребителите достъп са имали доста хора. В края на миналата седмица от Европейската комисия съобщиха, че и над 3 милиона европейци са сред засегнатите от скандала. Марк Зукърбърг, изпълнителният директор на Facebook, тази седмица се изправя да дава показания пред Сената в Съединените щати.